Ах, тая Мечо! Кой се закача? Айде, Я да видим тая какво. Я. Ами това? Пак да го кача. Я сега заедно. Я. Опа! Тя иска този. Айде този сега. Айде този Меч. Айде. Оп, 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 оп. Мамина жабка. Я да видим заедно сега. Виж сега. Оп, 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 оп. Хайде пак заедно. Тюк, тюк, тюк. О, Боже. Ну, какво ще има жаба златна?